Уважаеми организатори на Общинската викторина по безопасност на движението, уважаеми ученици, приветствам ви по повод провеждане на настоящата викторина. Скъпи ученици, виждам във вас хъс за победа, тъй като знаете, че викторината има състезателен характер. Тук съм да ви подкрепя и да ви пожелая успех. Областна администрация Враца и аз като заместник областен управител и член на областната комисия по безопасност на движението сме съпричастни с вас за провеждането на настоящата викторина, тъй като считаме, че е важно, освен опит и умения в младите хора, да насаждаме и умения в подрастващите, тъй като важно е един ден вие да сте участници в движението, било като пешеходци, било като велосипедисти. Несъмнено най-добрият ще спечели, най-добрите отбори ще спечелят, но аз съм убеден, че всички участници ще представите достойно вашето училище. Още веднъж ви пожелавам успех и на добър час на викторината. Председател на журите по традиция вече години наред, както в общинството, така и в областните състезания, е Бентислав Александров, който е част на журите Враца. Господин Ненов, директор на основно журите Враца. Госпожа Митанкина от община Враца, Юлия Христова, председател на Българския съюз, сега отговаря за дейността на младежката организация на Българския младежки червен кръст. И мене вече може би всички ме познавате. Тези години Валерия Борисов, който съм ръководител на Центъра по безопасно движение и представлявам Национална асоциация, Национална подготовка и квалификация София. Така ви пожелавам и аз на всички отбори успешно представяне, а сега по традиция ще помоля някои от асистентите ми от Червени кръст да минат по всички отбори, за да се представят капитаните на отбори, да представят техните членове на отбора и техния ръководител. Бяха победители в областните
и електролини и участваха в националните електролини в Шумен. И да, в Шумен и това е от първо, от две различни години бяха победители в областните, общинските областни състезания. Така че днес, който победи, ще отиде той на националното училище състезание. Благодаря.